Краси! Аз ще ви кажа аз на вас, що шляпате там ви, а? Кълпазани! Ами сега, какво правим сега? Това трябва да е на главата му. Краси! Мамко. Fucking hell. Тук някой си е нагласил картофки. Ето, диваците. Е малко кълчица. Калничко, разбирате ли? Доста е калничко. Но пък отгоре изглежда някак си не му обръщаме внимание, защото е много високо. Ако се изпързаляш, става много интересна картинка. Ето ги нашите хора, значи аз съм се забавил много. Да ги насочиш към другото дере. Така намерих, бе! Вие последните ли сте от нашите? Просто колчето нататък и айде огората. Айде огората. Run! Run! Run, baby, run! Baby, run, baby, run, baby. Турбогазария. Ето е бандата. Бандата на Emotion. Бандата на Emotion. Yeah. О, аха, диваци. Диваци, добре. Добре. Гати. Може и така. Важното е минем. Важно е да минем. Това е. Сега чисто бяла тениска и гледай какво става татък. Направо чай да ме поверга. Мале. Това се казва old school. Old school, така си яко. Айде, action.